социални профили продължава. На 12 април отбелязахме 61 години от първия в историята пилотиран космически полет. Юрий Гагарин е в космоса 108 минути, но остава завинаги в историята като първия космонавт в света. За тези 61 години космонавтиката и авиацията се развиха неимоверно. Днес вече имаме първите космически туристи, а пилотираните мисии до Марс от чиста фантастика са на път да станат реалност. За космонавтиката, за нейното минало, настояще и бъдеще, ще говорим с професор Цветан Дачев от Института за космически изследвания и технологии при Българската академия на науките. Здравейте, добре дошли! Здравейте! И така, 12 април отбелязахме тази дата. Всъщност, ви имахте ден на отворени врати в института. Как премина? Той бихте ли казали? Много успешно. Имахме повече от 40 посетители в залата. Аз там направих друга лекция. Почти един час, така че говорих дълго и обстоятелствено, но тук ще бъдем по-кратки. А за какво говорихте? Отново за люлините. За нашите уреди. Едно си знаем, едно си знаем. Да. Те са български, разбира се. Ние сме, както се казва, пионерите в тази област. Ние имаме 23 летели в космоса, така че имаме с какво да се похвалим. Ето, вие дори сте донесли един. Нека да го покажем. Това е уникат, защото малко са тези, които се връщат обратно на Земята. Може да го покажем. Да, благодаря. Този специално е летял два пъти в космоса. Първият път 2008-2009 и вторият път 2014-2016. Върна се на Земята, дадоха ни го обратно. Даже в него са записани всички данни, които е измерил в космоса от 2014-2016. Там има една голяма памет. Но не е нещо, което често се случва. Заедно с тази платформа, която можете първата... Това е всъщност. Той се върна заедно с тази платформа и за това се върна. Защото всичко, което е около него, е различни образци на различни биологични и химически образци, които имат за цел да бъдат изложени на космическа радиация и на слънчев ултравиолет. И те действително бяха изложени в този си вид, както ги виждате, в продължение на това време от ноември 2014 до януари 2016. След това те пристигат на Земята, заедно с нашия прибор, който е единственият активен на борда на тази платформа. И започва тяхната обработка от тук, може би има 15 различни колектива от различни институции на Европейската космическа агенция. Те си взимат своите образци, които са там, както виждате, в разни малки дупчици, и почват да анализират. Основното, което трябва да разберат, е какво от тях, от тези образци, в зависимост от това на каква дълбочина се намира в слоевете, е оживяло и какво е умряло. Защото и двете, и слънчевия ултравиолет, който се мери от тия четири малки там диода, и ионизиращата радиация, която се мери от нашия детектор с 256 канала, са опасни за тях и предизвикват смърт, разбира се, при условие, че има пряко попадение на високоенергийни частици от галактиката или пък от вътрешния радиационен пояс. Също само да допълня... Те започват да броят на първи слой, да речем, са умрели еди колко си, на втори слой еди колко си и така нататък. И могат да направят заключение доколко теорията за панспермията е изпълнима, защото тя гласи, че живота на Земята не се е зародила върху самата Земя, е пристигнала от космоса благодарение на метеорити, които в своята дълбочина са запазили от радиация въпросния биологичен материал. Също, за да бъде призната една държава за космическа нация, не само трябва да изпрати уред в космоса, но и той да покаже резултати, нали така? Така беше с първият, в който аз също участвах, защото имам 51 година стаж в института. И действително първият беше P1, се казваше този прибор. Беше подобен на това, което работехме с съветските колеги по това време. И измерваше температурата и концентрацията на ионите в ионосферата.
Той полетя и беше и наш в 72-а година на спътника Интеркосмос 8. И аз бях част от екипа, който направи този прибор. И бях физикът, който обработваше данните. Така че имам публикации заедно с колегите от института тогава, академик Кирил Серафимов и лека му пръст и Иван Кутиев. И ние наистина получихме много интересни и нови данни. А вие сте 40, на 49-то място, доколкото знам, учен в света в областта на космическите науки от Станфордски университет, нали така? От тяхно така е, съгласно тази класа, в тези 2% топ учени, най-цитирани и най-добри, както искате. И това, ако не е признание, здраве в тази област. Да. Добре, понеже говорим за уредите, нека покажем още един, който вече е в Международната космическа станция, нали така? Да, това е там сивия правоъгълник. Аз нарочно го показвам заедно с уреда, който е разработен от наши американски колеги. Той замина на 19 февруари беше. Да, на 19 февруари той беше качен на Международната космическа станция от американска ракета носител. Иначе фирмата, която ни помоли да го направим този прибор, се казва... Японския модул, да, който се намира. Това, където вече се намира. Той стигна в станцията на 19 февруари, а беше изнесен от американски астронавти на 3 март и монтиран на тази платформа, която е извън станцията. Неговото предназначение е да мери дозата радиация заедно с прибора, в който е монтиран заедно. Американските колеги ни помолиха да направим един допълнителен прибор към техния. Идеята е да направим паралелни измервания и да покажем нови неща, в които да бъдем уверени и от тяхна и от наша страна, че това, което сме измерили, се потвърждава. Добре. И сега ще покажем уреда, който предстои да бъде изстрелен в космоса. Така е. Този е най-малки от всичките тези. Той е с такава големина. Батериен е. Може да работи от тези батерии от порядъка на 10 часа. И е предназначен за полета на Virgin Galactic ракетопланите до края на годината. Ричард Брансън. Да. Въпросните ракетоплани, както знаете, летят от Земята до около 86 км. Предния път може да има и нещо по-високо, но очакваме да направим един профил на радиацията именно от 0 до 87 км. Искам да кажа, че ние знаем много за радиацията от измервания на балони, включително на полети на балони на НАСА до 37 км. Но нагоре това ще е нещо ново. А всъщност твърди се, че този, който е летял на 100 км, вече е космонавт над 100 км, тъй като там свършва атмосферата, така ли? Не, има една линия на Карман, наречена, която се намира точно на 100 км. Предполага се, че преминаването на линията на Карман е именно влизането в космоса. НАСА и американските военно-въздушни сили го намалих малко, следствие на което... За да могат да пишат, че са били астронавти, така наречените космически туристи, нали така? Така е. А те всъщност, те не са космонавти, те са... Като в самолет, нали така? Искам да ви кажа, че ние правим прибор сега, който ще полети до края на следващата година, на другият... на Blue Origin, на Джеф Безос. Така че там пак с колеги от щатите ще работим заедно. И очакваме да имаме и на двата туристически и на двете туристически компании измервания до края на следващата година. Добре, впрочем, защо е толкова важно да се мери тази радиация? Освен, че трябва да се знаят нивата, тя освен това, доколкото сега знам, тя помага на мутациите на гените за зараждането на живота при еволюцията, така ли е? Вие го казахте, но това е една истина, която се смятате, че е мръсна тайна, но не е тайна. Истината е, че голямата част от мутациите на гените
които се случват на Земята, е в резултат на галактичните космични лъчи, които проникват. Тоест, тя достига и до Земята, радиация. До повърхността, да, на Земята. И в момента галактичните космични лъчи, нищо, че сме тук в подземие, достигат до нас и пронизват телата ни и продължават нататък. Така че на тяхната енергия е достатъчно висока, за да се случва това. Така че в историята на зараждането на живота и неговата по-нататъчна еволюция, те играят значителна роля. Но каква е ролята им за здравето на космонавтите? Основното е именно това. Те получават допълнителна доза, която трябва да се измерва и да се следи непрекъснато. Тоест тя прониква през модулите, през стените, да, през платформи. Да, там е още по-лесно, защото обикновено дебелината на защитата е някъде от 5 до 15 грама на квадратен сантиметър, което е относително малко. Ние тук имаме много по-дебела защита от най-напред от атмосферата и освен това от магнитното поле на Земята. Ние сме на средни ширини. Тук относително много по-малка част прониква, отколкото тази, която е на високи ширини. Добре, говорим за космонавтика, за авиация. Казахме 12 април, така е жалона, датата, от която започва всичко. Има ли друга дата, която може да се съпостави по значение с 12 април в космонавтика? Доколкото знам, няма поне, но вие ако се сещате... Добре, поне тази дата, която се доближава до тази, като... значение, като исторически, като научен принос, да го наречем. Да не би тези полети, от които виждаме сега картина... Нали ние претендираме за това изстрелване на първия български прибор в 72-а година. Да. Бихме могли да вземем тази дата, да речеме. Но не се сещам за нещо. Или пък за изстрелване от двата полета на българските космонавти в 79-та и 88-а. Искам да ви кажа, че и тогава участвахме. Всъщност, люлините се създадоха за полета на втория български космонавт. Александър, тогава имаше сериозна програма с сериозно финансиране от българското правителство, следствие на което бяха създадени 11 различни прибора, които работиха с които Александър Александров работи на борда на станцията Мир и се бяха получени много интересни данни. Нашият люлин тогава беше с първия български микропроцесор 6502 и беше и такава кутия. Това беше само за кутията с процесора и съответните интерфейси към телеметрията на станцията. Но самият люлин беше малко по-голяма кутийка от тази, която ви показах. И първият батериен експеримент на борда на станцията Мир беше създаден специално по поръчка на руските колеги, които имаха желание да измерят дозата в различните модули. Очаква се, че тя действително ще е различна, както се и случи след разнасянето на нашия люлин за пръв път в различните модули на станцията Мир. Беше натрупана информация къде е най-голяма дозата, къде е по-малка и така нататък. Неща, които бяха важни за руските колеги, така че приборът беше подсказан да бъде създаден от нас. Нещо повече, колегата Михаил Тълцов, мое името, той вече също е покойник, той ни каза, ако успеете да направите прибор, който е батериен, но с размерите на ръчен часовник, вие нямате да имате цена. Ние до този момент все още не сме направили такъв с размерите на ръчен часовник, но и не се налага, защото космонавтите не обичат да ги носят нашите прибори. Те имат някаква... Правили сме такъв и има такъв на станцията. Тежи от порядъка на 100 грама приборът, но въпреки всичко трябва да имаш специален джоб, да го носиш и така нататък. Не се случи, така че колегите, които управляват полетите, да им казат да го носят. Те го просто разнасяха из станцията, поставяха го на различни места, ние анализирахме дозата и така нататък. Същото се случи с друг батериен, който полетя на Международната космическа станция и беше един от първите експерименти на борда.
разнасен от американските астронавти този път, също на различни места и станцията, но отново никой не тръгна да го носи. Добре, сега космическите полети в днешно време продължават доста кратко, в рамките на минути. Защо... Така е с полета на Джеф Безос, там да, са 10 минути. Защо, да, защо са толкова кратки? Ами, неговото е ракета. Не е да. Ракетоплан, като... Тоест, той само обикаля и се връща. Нищо не обикаля, той излита вертикално. Той не прави дори обиколка на Земята, нали така? Каква обиколка? За 10 минути нищо 10 друго минути. Не можеш да направиш. Да. Освен да се издигнеш на стотина километра и по-малко. И да се върнеш обратно. Което за космическите мащаби абсолютно нищо като разстояние. То няма какво така да коментираме. Така е, но струва скъп. Да. Така че аз така и не знам неговите полети колко струват. Тези на Virgin Galactic бяха по $250,000 по-рано. Сега колко взимат, не знам, защото и там се дигнаха цените. А това за Blue Origin съвсем не мога да ви кажа колко струва. Има още една компания, Space Perspective се казва, която така прави една космическа капсула с много големи прозорци. Е, това е Blue Origin. Това ли е Blue Origin? Това е Blue Origin. Това е също с компанията, да. Която... Другата е компания, която прави космически туризъм, е да. SpaceX на Илон Маск. Да. И в момента има 4 туристи, които са на борда на Международната космическа станция, закарани от Илон Мъск. Там май ставаше дума за $250 милиона. Милиона? Да. Защото толкова огромна разлика в цената. Ама и това е огромна разлика. Това е действителен космически полет. Тъй като вече се намира защото в физическия космос. Те действително космос, да. Отиват в орбита около Земята. Най-напред на капсулата на Илон Мъск, а след това и на Международната космическа станция. Всичкото това трябва от порядъка на 10 дена. Имат удоволствието да изпитат всички неща, които са свързани с безтегловност в първата седмица. Това вече са космонавти. Което вече не е от най-приятните, но такава е истината. Влизането и дългосрочното пребиваване в безтегловност не е от най-приятните, както ви казах. Има повръщания, има други ефекти, които трудно спане и подобни, защото човешкият организъм не е създаден да бъде в безтегловност. То, впрочем, това е една от причините, че колонизацията на Марс така, е доста проблематична. Аз съм много скептичен по отношение на всичко това, което пак в главата на Илон Мъск се върти. И смятам, че едва ли ще успее да осъществи тези силни мечти с милион души на повърхността на Марс, непрекъсните полети с неговите спейшип, които трябва да излитат по 10 на ден и така нататък. По 10 на ден с 100 космонавти на борда на всеки от тях. Той човека предупреждава, че трябва да сте готови да умрете, ако искате да отидете на Марс, нали така? Не мисля, че ще е толкова, даже и когато си го дефинирал на Земята и си казал, аз отивам за да умра там, истината ще им е толкова приятна, когато вече са там. Нещата не са толкова прости и нито си представям, че са способни да създадат тази колония. И най-важният въпрос като е какво ще се случи след като я създадат? Ние нямаме нужда от убежище все още. Земята е в много добро състояние и ще бъде в подобно положение поне още 1-2 милиарда. След 1-2 милиарда които полагаме, от нашата цивилизация ще са останали някакви странни археологически разкопки, находки, ако има кой да ги направи. Поне моята прогноза е, че ако приемем, че нашата цивилизация на 20 000 години, колко още дълго ще живее нашата цивилизация? Имаме ли представа? Ако тя живее още 20 000 години, ще бъде много голямо постижение. Но представете си какво са 40 000 години спрямо 5 милиарда години, на които ще бъде Земята. Нищо. Да. Така че наистина причината за да се загуби нашата цивилизация, за да много ясно се вижда още днес. Достатъчно е суперсилите да решат да си разменят по някоя друга бомбичка ядрена
И много от нещата от нашата цивилизация ще се променят драстично, защото тя ще изчезне практически. То, впрочем, сега много се говори след войната в Украина за определени рискове, които има за Международната космическа станция в резултат на конфликта. Има ли, впрочем, такива опасения? Да, това е истина. Има ли нещо, което нещата, да ни притеснява? Да. Нещата стоят така. Русия отказва да работи повече на станцията, а там се намира, както знаете, RGB модулът, който е основен, той беше изстрелян първи преди 20 и повече години. Така че нещата са такива, обикновено там се свързваха спътниците Съюз, които изнасяха станцията нагоре. Станцията непрекъснато се трие в малката все пак плътност на атмосферата около нея и пада надолу. Ако тя не бъде изнесена в рамките на 6 месеца отново, както ви казах, това се правише отново основно с съюзите. Сега отново Илон Мъск е обещал да го продължи, ако престане сътрудничеството между американци и руснаци на станциите. Все още работи и, както знаете, добре работи, защото преди 10 дена американският астронавт каца на Земята обратно от станцията, както беше запланирано след една година полет. Но как ще продължи това, просто ясно мога да предскажа. Да, бъдещето ще покаже. Добре, последно, 50 години български постижения в космоса, българска космическа наука. Имаме програма за тази година. Ваш институт има съответно, правили сте и план за това какво ще правите. С няколко думи само да очертавате. Така е. Първото, което направихме, беше, разбира се, този ден в отворени врати на 12-ти. Следващите мероприятия са предвидени за октомври и ноември. Има сериозен план. Той се намира на сайта на института. Всеки, който иска да го погледне, може да го направи. И, разбира се, още от сега мога да отправя покана към всички желаещи да погледнат мероприятията така, както са разписани. Ще има в големия салон на БАН мероприятия, ще има научен форум и така нататък. Каня ги още от сега да заповядат по време на тези празници при нас. Добре, благодаря ви за този интересен разговор, за наистина интересните неща, които споделихте с нашите зрители. Благодаря. Всичко добро ви желая. Уважаеми зрители, така завършва днешното издание на Социални профили. Желая ви приятна вечер.